Здравейте! Миналия път си говорихме за сходства между английския и българския език и стигнахме до извода, че те могат да се търсят при техния общ корен в праиндоевропейския език, както и в близкото взаимодействие между ранногермански и раннославянски племена. Наследник на един такъв пример е българската дума буква. Когато премахнем историческите наставки и окончания, остава старобългарският корен бук, който съвпада по звучене с английската дума book. И това никак не е случайно. Те имат общо значение за нещо написано. Староанглийската дума произлиза от прагермански боко, а нашата от старобългарски бокъй и съответно от праславянски. На старобългарски бокъй означава дъска за писане или нещо написано. Прагерманската дума също има значение, свързано с дърво, върху което се пише. И ако сега си мислите, че думите бук и буква имат общо с дървото бук, значи сте на прав път. Предполага се, че именно от буково дърво са се правили дъски за писане, върху които хората са издълбавали писмени знаци. Оттам идва и значението за нещо написано. Било то буква, писмен знак, писмо или в последствие цяла книга. Ако това ви е любопитно, абонирайте се за канала, харесайте видеото и не изпускайте следващото. Чао за сега и до нови срещи!